Nesquik. Зайчето, с което всички ние сме израснали. Още помня рекламите. Къде е млякото? Къде е млякото? Къде е млякото? Доброто става време. А сега... Това... Киткат закуска. Ау... Вие наистина ли си мислихте, че аз първо ще си сложа млякото? Ако първо слагате прясното мляко... Трябва сте за това. За това говоря. Тази закуска е безвкусна. Днес с вас именно това ще направим. Ще намерим абсолютно всички продукти на Nesquik. Запретнете ръкави, пригответе вашите крави. И нека започнем с стандарт. Значи, шегата на страна, само си неговата ръкавица на безкрайността може пасти да ядат. Това видео ми отне 4 месеца да го запиша. Така че моля ви, харесайте видеото. Ето, започва да пуска сок вече. Това е якото на Nesquik, че то, погледнато реално, не е само, че има някакви витамини тук, глупости, радате. Това няма абсолютно никакво значение. Има значение обаче да пусне сока на какаото. Една от любимите ми закуски е Nesquik. Смисъл, някакво се лъжим и бас хващам, че няма човек тук, който да не е ял Nesquik. Стандарта! Чиста девятка. Следващият продукт е Breakfast Cereal Bar. With milk. С мляко. Това един вид може би е... Ако детето ви бърза и трябва по някакъв начин по-бързо да се нахрани в колата, не знам. О, вау! То наистина има бяло. Не е толкова хрупкаво. И тоя крем отдолу със сигурност не е мляко. Бих ли си го купил е така? Не. Бих ли го дал на детето ми, ако не е закусил сутринта? Ако майка му не гледа. 5. Следващият продукт... Вафла Nesquik. Сега, този продукт всъщност го взех не вчера, а днес. Очуден съм от Т-маркет всъщност. И то позитивно, защото въпреки, че тук пише гофрет плюс сют, това за мен със сигурност не е български. Не знам какъв език е. Може би е турски. Не знам. Но това нас не ни интересува. Защото тази вафла я няма абсолютно никъде другаде, освен в Т-маркет. Така че, плюс точки за Т-маркет. Доста тънка вафла, мирише на нещо млечно. Уоу! Много лек вкус на какао и много мляко. Хора, защо не сме яли такива вафли? Или поне аз не съм ял. Не очаквах това да е 8. Това го купете днес. Следващият продукт е... Това го взех от Фантастико, което ме навежда на мисълта. През какво преминавам? Вънка вали град. О, майко мила! Всичко това го правя за вас. Аз съм убеден, че днес с вас ще вземем всичко на Nesquik. Но аз бях упорит и отдаден на тази идея и преминах през тази трудност. Защото аз съм тук да направя най-доброто съдържание. Нищо, че трябва да рискувам живота си. Харесахте ли видеото вече? Вижте го, бе! Това ми напомня на Kinder Penguin. Майко ми. Добре, за тези от вас, които следят канала или ме познават от дълго време, вие знаете, че аз умирам за сметана и крем. Без проблем е 9. Следващият продукт! Това път го имаме с кафява част, а не бяла. Да, убеден съм, че е по-зле от другото. Представете, че едете Nesquik, обаче отгоре сте го поръсили с какао. Не е вкусно това. 2. Следващият продукт е... Ох! Това е абсолютно същото като другото!
Буквално еднакво. Нямат разлика. Същото оценка към другото. О, езба много се вълнувам. Интересното обаче тук е, че както винаги не е на български. Знаете ли, аз имам спекулация. Nesquik може би не се купува толкова много. Боли ме да го кажа. Но, може би е вярно. Защото не може да имаме толкова различни продукти от различни държави. Добре, това как го отворим. Кисело мляко. На Nesquik има кисело мляко? Съмнявам. Само аз ли обирам от етикета или от опаковка, винаги като е останало. Това не е кисело мляко. Йогурт и зърнени топчета. Това пише. Не знам дали забелязвате, обаче е мега течно. Тосебно е айрян това нещо. Леко киселе, обаче топчето е доста ароматизирано. Има доста шоколад в него, така да го кажем. Това ми харесва много. 7. Следващият продукт е шоколад на Nesquik. Това няма да повярвате къде го намерих. В Трявна. В магазин, който се казва Чинар. За пореден път се убеждавам всеки път, като отида в този магазин в Трявна. Казвам ви, няма по-зареден магазин от него. Всеки път, като отида, виждам нещо ново. Добре. Ами, продължаваме видеото с Nesquik. Търсенето из цяла България. Из целия свят, като цял в Испания търсихме. В момента сме в България, обаче сме в Трявна. В Чинара. В Чинара. Това е най-заредения магазин, не се шугувам. Това го няма никъде друго. Приличаме малко на Kinder. Оу, вау! Вижте, дори опаковката пише Nestle. И е малко разтопен, защото беше доста горещо там. Оооо! Вижте какъв слой мляко! Е, това ме кефи на Nesquik, че те не казват само купете нашия продукт, ами те те окуражават да пиеш прясно мляко, което в днешно време, нали, е: о, не може да пием прясно мляко, защото коремчето ни... Мокни. Буквално, културистите едно време са пили прясно мляко, за да качат килограми, защото е пълно с протеин и отделно мазнините от прясното мляко всъщност подпомагат скачването на килограми. Добре. Бях прав. Казах, че ми напомня на Kinder. И вкуса ми напомня на Kinder. Обаче, аз имам проблем с Kinder. На мен са ми твърде тежки. Ако не сте гледали предишните видеа, в които пак купуваме на определена марка всички продукти, може да го направите след това видео. Разликата между Kinder и това е, че тук леко нагарча. И не е толкова тежко. Под тежко имам предвид, че не е толкова наситен. Може би млякото разрежда какаото. Харесва ми. 8. Следващият продукт е протеинът на Jim Beam с вкус на ягода. Омега 3, витамин D3 и L-карнитин, защото идва лятото. И трябва да влезем във форма. Но също така, ако нещо не ви се тренира, нямате енергия. Спокойно! Защото имаме Тор с диня. Мега вкусният предтренировачен стимулант. Азотен бустер, с който наистина ще имате огромни прогреси в фитнеса. С тези от вас, които искат ново облекло, здравословни храни и снакове, може да използвате код RAG5, по този начин ще подкрепите мен, по този начин ще получите 5% отстъпка, когато си поръчате тези качествени добавки. Следващият продукт... А, ето това вече е интересно. Нали знаете едно време как имаше едни кафе машини, в които кафе машини може да отидем да си купим примерно кафе за 30 стинки или пък какао, на което уж те ни лъжаха, че пише Nesquik на него. И то беше ужасно. Надявам се това да не е ужасно. Има специална дупка направена... Окей, това прозвуча толкова зле. Не. Трябва да дадем лоша оценка на нещо. Прясно мляко пише. Поне това го помня от Испания. Без глутен, с калци и витамин D. Не то хубаво, е ужасно. Мирише се на какао, просто въобще не е сладко, между другото. Това въобще не е сладко. Едно. Буквално се направете протеина на Jim Beam с шоколад и прясно мляко, ще е 100 пъти по-вкусно това. Следващият продукт е... Ох... Така, това е продукт, който виждам някакъв вид крем от именно Nesquik. Той не беше само две части. И когато пътувахме от Испания до България, останалите 4 се спукаха. Втори ден в Испания и виждам още един продукт на Nesquik.
Днес на това видео ще излезе, че съм го планирал от 3 месеца, докато събера всичките неща. Представям ми останали две. Нека видим всъщност какво е, защото аз само го чистих. Мириш ли на пудинг? Той тече като пудинг. Абсолютно никакъв вкус на какао. Няма какао тук, поне не усещам какао. Дали ние губим в България, че го няма този продукт? По-скоро не. Три. Следващият продукт е... Да. Това няма как да не сте го виждали, да не са ви го купували родителите, като сте били малки. Точно така. Ще използваме шейкъри. Защото, всъщност, шейкъри е нещо много повече от просто една фуния, в която да си сложите течност. Не! Шейкъра е удобство. И да, шейкърите са на Jim Beam. Шегата на страна, моят съвет е наистина да си купите шейкъри повече от един и просто да си спестите нерви, защото едно е да отидете сутринта на фитнес и да си разбъркате азотния бустер и после трябва да чистите, че после да слагате протеина, че после пак да се чисти. Не, просто си вземете 2 или 3 шейкера. Един шейкер е мисля, че 5 лева. Но, какво ще направим следващото? Тук имаме и доза прокаче молоко. Това ми напомня на руски. Сегодня май будем ест какао. Отзад пише 2. Вместо да бъркаме с лъжица, вижте колко по-лесно. И наистина се разбърква. Добавим. Очаквах да кажа, те са еднакви, сета. Не! Това е досичката и е 100 пъти по-сладка от това, което буквално само сложихме прясно мляко и 2 дози, даже към 3 дози сложихме. Нямам обяснение защо. Иначе да, разтворимото Nesquik, напитката 9 от 10. Но сега ще ви кажа кое е повече от 9 от 10. Май ми трябва трети шейк. А именно, говоря за ягодовия Nesquik. Може би тези от вас, които са 9900 набор и така нагоре малко, още може би до 0.4, ще се сещате, че този продукт беше всъщност наличен в България, но е спрян от почти 10 години. Не знам защо, но за радост, след като търсих в магазините, след като търсих в Амазон, и в Амазон всъщност го намерих, но познайте какво? Няма доставка за България. Счита се за нелегално. Не знам защо. Познайте къде го намерих? Испания. Та, все едно държа някакво съкровище. Кажете ми, че тези от вас, които са го пробвали този продукт, знаете колко е вкусен. Набава се едно се върнах в детството ми. Погледнете го, бе. Помня, че вкусът беше много лек. Не беше всъщност толкова плътен. Вижте го, веднага се разтваря. Кой знае колко химикали има тук. То може би и затова сме го спрели. Yes! Същия си е вкуса. Той е просто някаква млечна напитка, разбирате ли? И после дойдоха тия, как се казваха? Фибела, тия Данон. Това си беше първата млечна напитка с ягода. Това е много добро. 9,2. Ако имате някакъв шанс, защото знам, че много хора от извън България ме гледат, проверете дали във вашата страна имате такова. Следващият продукт е Crunchy Brownie. Не мисля, че има разлика. Може би не са толкова хрупкави. 9. Защото е абсолютно същото, просто квазична форма. Последната закуска е микс. Шанс да спечелите награди. И тук виждам Xbox. Хора, кой в България играе Xbox? What do you mean? Мисля, шегата на страна, аз цял живот съм играл на PlayStation. Има ли някой в България, който има Xbox? Мисля, той Xbox е като компютъра, защото то си е Microsoft. No. Не знам, напишете ми в коментарите, вие играли ли сте въобще на Xbox? Интересен ми е вкуса на белите. Цено имат мед, ама не е вкусен меда. Не. Nesquik Mix 3. И последният продукт, всъщност, когато влязах в Temarket отново, да го потърся, бях изумен, че го виждам. Защото от години не съм го виждал. А именно сладоледа. Той малко се е разтопил, да знаете. Пробвайте го. Това е второто нещо, което трябва да тествате. Именно затова му давам 9,3.